Здравейте на всички и добре дошли на моя YouTube канал. Днешното видео е посветено на дневната прогноза, като заедно с вас ще разберем напътствията и посланията на картите към всеки един зодиакален знак и на днешния 17 декември ще разберем какво да очакваме и се надявам да излязат много положителни карти. Днес знаете, че едно от големите събития – Сатурн, планетата на ограничението – и на кармата преминава от Козирог в Водолей, така че той напуска комфортната си зона. Козирожката си зона е преминава в Водолей, където също се чувства добре. Но повече информация можете да откриете в поста ми. Статията, която съм написала в блога, ще оставя линк долу в описанието. И нека сега да видим коя ще бъде основната тема, която ще ни занимава на днешния 17 декември. Осмица чаши. И сякаш символично това, точно това е напускането на Сатурн и преминаването му в Водолей, от Козирог към Водолей. Просто много буквално се изрази тази карта. Виждате, денят ще бъде така един много специфичен, защото наистина ще усетим промяна. Промяна, но в емоционален план. Възможно е да загърбим отношения, работа, настроение, дори гледната ни точка за нещо и да тръгнем да търсим новото. Ние просто емоционално вече сме готови да поемем по нов път и да изоставим старото. Това, което вече не ни прави щастливи, това вече, което не работи за нас. Ние тръгваме да си търсим щастието на друго място, с друг човек или просто емоционално се дистанцираме. Така че тук смятам, че днес денят ще бъде изключително емоционален за много голяма част от хората, но просто ще чувстваме тази дистанция и това желание да тръгнем да търсим щастието на друго място. Това се усеща по самата карта. Добре, да изтегля може би лунен оракул, една карта от лунния оракул, да видим все пак какво ще бъде и посланието за 17 декември. Пълнолуние в Риби. Баланс. Духовен баланс и практичност. Тук пълнолунието в Риби дава много голяма емоционалност, духовност, защото Рибите са много духовен знак. Но и такъв, който е свързан с медитация, с отпускане, с лежерност, с гъвкавост, пластичност. Така че днес е добре да си починем. Емоционално да пуснем всичко, което ни тежи, защото рибите са последния знак от зодиака. Просто денят ще бъде много-много добър за разчистване, за пускане, за това всичко да преминава през нас, но да не се задържа. Това е много важно. Така че бих казала, че много емоционален ден, но денят ще е добър за пречистване. Просто за пускане на контрола. Така го усещам. Добре. Да видим коя колода обаче да използвам. Много се двоумя днес и много ми се иска пак да си работя с Уейт. Така усещам, че трябва да взема Уейт и да видим овните какво да очакват на днешния 17 декември, петица мечове. Овните днес е възможно да влезете в спор, в конфликт с някого. Някакси да не се разберете, да сте на различни гледни точки и да си обърнете гръб. Така че тук конфликта, това да си размените много грозни думи с някого, да се обиждате, да нагрубите някого, наистина може би ще така е възможно да се случи. Не таете обида и гняв към другия човек или към околните и не тръгвайте на война, защото няма да спечелите. Възможно просто не да се дистанцирате и да се отчужите от някого, от конкретен човек. Така, телците. Жезли. Много енергия има за вас, телци. Изключително така, много експресивност, много така импулс ще има през деня.
Даже бих казала хипер енергия. Ще искате всичко да си го реализирате тук и сега. Много такъв един жизнерадостен ден се очертава за телците. Също така сексуален, енергичен, импулсивен, страстен ден също. Така че очаквайте новости, очаквайте активност в самия ден. Ще бъде интересен за телците. Много, много огнен, много пламенен. Близнаците, кралицата на чашите. Днес, особено женската част, така ще потънат в едни емоции. Възможно е да се чувствате на някого. Малко повече е така чувствата ви, интуицията ви да работи. Но това се отнася също така и за мъжете. Днес ще бъдете малко по-интуитивни, малко по-затворени, малко по-мълчаливи. Просто ще чувствате, някакси няма да ви е много до говорене. Тук емоциите ще изиграят много важна роля през деня. Раците, кралицата на жезлите за раците, днес сте много активни, но внимавайте с това прекалено желание да доминирате над останалите. Някакси ще искате всичко да се случва точно по ваша воля, под ваш контрол. Кралицата е много активна жена, много динамична и много отговорна, такава, която иска всичко да се случва под нейн контрол, много властна жена. Така че може би днес или ще имате просто работа с такава жена, или вие ще влезете в тази роля. Да видим лъвовете. Звездата. Битлеемската звезда. Денес ще е духовен. По-скоро подходящите за някакви медитации, за това да простите на някого също така. Това е духовното знание. Звездата тук може и да ви насочи към желания, някакви ваши мечти да се сбъднат. Като цяло е добре да разберете какво точно иска вашата душа. Но и трупате знание. Вие, лъвове, трупате днес знание. Това е много такава, много духовна карта, свързана е с астрология, с таро, с знанието. С това да осъзнаеш, че имаш мисия на този свят. Така че това по-скоро ми се струва тук като акцент. Духовна близост също така. Това е картата и на зодия Водолей. Девите, колесницата. Ще искате наистина всичко да се случва както вие кажете. Желаете нещата да ви се придвижват, да ви се случват. Възможно някои девите да пътуват. Може и да пришпорвате малко повече нещата днес, да ви се наложи да направите някакъв избор. Авторитетът, триумфът, победата за вас ще бъдат много важни, деви. Така че определено вие сте в центъра на събитията. Везните днес обаче ще имате две възможности. Много ще се чудите сега как да се справите. Имате две отговорности или пък ще трябва да лавирате между две неща. Между работа, семейство, нали знаете. Тук балансът, дипломатичността ще ви изиграят така много положителна роля тук, но определено днес ще сте много заети, с много ангажименти и едва ще се справяте. Скорпионите и при вас, двойка жезли. Голямо колебаене, чудене, чакане, някой да ви се обади или някой да дойде към вас, какво да правите сега. Кой избор да направите? Стоите и чакате, може би това е свързано с пътуване или просто някой чакате, някой да ви се обади. Много колебания имаме днес при скорпионите, но и при везните. Така, стрелците. Стрелците сте под енергията на кулата, очаквайте неочакваното. Може би някакви ваши планове ще се разрушат. Възможно е така да сте малко по-гневни, малко по-избухливи. Тук идва някаква промяна при стрелците. Внимавайте за скандали и за избухване. Знаете, че кулата доста често така
показва сблъсък на характери, но и раздяла, понякога показва и раздяла или разруха на планове. Кози и розите. Учебникът. Днес ще се дистанцирате и ще някакси ще търсите позитивното през деня. Възможно е малко повече да ви е... малко повече така да сте черногледи, но пък днес е добре за някаква духовна дейност, за учене, за практикуване на точно да пишете или да четете, да се учите, да се обучавате. Това е учебникът. Но днес ще имате и доста критично мислене. Определено всичко ще подлагате на съмнение. Водолейте. Петица жезли. Днес ще имате спорове, конфликти с околните, няма да сте на тяхното мнение, всичко ще ви дразни. А някакси ще сте винаги контра или опозиция на останалите. Тук конкуренцията така може малко повече да ви подразни. Може и с партньора да се скарате, ако имате такъв естествено, или пък с колеги или близки. Но днес определено ще се перчите и някакси няма да сте съгласни с околните. И да завършим с рибите. Тройка жезли, имате много оптимистична нагласа за деня, имате си планове, които искате да се реализират, но стоите и си чакате вашето време да дойде. Но вие имате много положителна нагласа, много добри новини може би ще дойдат към вас. Или скоро вашите планове така ще се увенчаят с успехи. Това са посланията за всички знаци. Пожелавам ви прекрасен и щастлив ден и се надявам да се видим в утрешната прогноза.